Лягаме, заспиваме. Абе, идеята е всъщност да те поканим на вечера. Да, гладен съм, бих дошъл да ям, да. Така ли? Аз знаеш какво се замислих току-що? Не. Ние как ще се изкъпаме? Влезнеш ли в банята, няма излизане 24 часа. Аме. Спагетите са ни готови. Закачалката. Александър. Аз съм Стела. И днес ще прекараме 24 часа в банята. Баци Сандев и Стела. Идеята да седим 24 часа в банята ни даде Цвети, на която бяхме аниматори на рождения ден онзи ден. Цвети, много ти благодарим, защото идеята наистина е много яка. Ако пък и вие искате да бъдем аниматори на вашето парти за рожден ден, телефона на парти агенция Ако е отдолу в описанието. А ако случайно пък вие имате някаква супер готина идея, напишете ни я в Instagram профилите ето тук на лично съобщение и може следващото видео да направим по вашата идея. Това е нашия TikTok, последвайте ни там, защото също качваме много яки видеа. Ако искате да си поръчате новите ни чаши, тениски, шапки, новият ни мърч, не бъди хетеро, усмихни се. Ето тук отгоре, току-що ви излезе едно линкче, от което може да си поръчате новият ни мърч. Предизвикателство за вас! Може ли това видео да събере 30 000 лайка? Не знам дали е възможно, решавате само вие, така че бързо дайте палец нагоре за видеото, ако все още не сте. И се абонирайте за нашия канал с камбанка, както виждате на анимациката, за да не изпускате нито едно яко видео. И разбира се, споделете това видео с вашите приятели. А сега да започваме! Ето какво сме приготвили за днешното изпитание 24-часово. Хора, не знам, това е доста лудо. Сега, значи, в изоставена сграда, последните ни няколко видеа са всякакви цветове храна. Ако пък не сте ги гледали, между другото, може да ги видите ей тук отгоре, дето ви скочи линка. Всички предизвикателства, които сме правили, 24-часови и не 24-часови, всички. Разбира се, взели сме си нашия лаптоп, нашият play бутон за 100 000 абонати, а вече имаме 310 000 почти. Приготвих и ето този чершав, за да може да не спим все пак на плочките. Ето това одеяло, с което също ще постелем на плочките, върху което ще сложим този чершав и ще се завиваме ето с това хубаво юрганче. На розички. На розички, разбира се. И също така съм взела една покривка, понеже ще сложим маса. Сега ще покажем и масата. Разбира се, аз съм си взела четката и пресата, защото аз почти всеки ден си изправям косата. Ще си вземем и старата печка, на която ще готвим. Затова сме взели разклонител. Ще поканим наш приятел, с който мислим да вечеряме в банята с него. А вие останете до края на видеото, за да видите какво ще вечеряме и кой ще поканиме на гости. Който от вас е гледал как стояхме 24 часа в изоставена сграда, знае за тази масичка и за двата стола, които и там си ги мъкнахме. Аз мисля направо да превърна нашата баня в мини кухня. Сега вкарвам и нашата стара печка, която стара, ама ще ни послужи, защото си има два котлона, има си фурна, на нея ще сготвим вечерята. Това е нашата стара печка. Значи това е най-странното нещо, което съм виждал. Ти хубаво сложи отгоре печката, обаче май трябваше там да седи лаптопа. Защото сега лаптопа къде ще го сложим? На туалетната чиния. То направо си стана стаечка, бе. Да. Стаечка, в която човек си върши нуждите и в която... Къпе се спия, де! Поне ни е голяма банята, смисъл широка и има място за много неща. Време е сега да ви разведем из нашата хубава баня и да ви покажем нашето хубаво място за живеене в следващите 24 часа. Това е нашето огледало. Виждате нашата хубава печка. Да, тя печката си стои в банята. По принцип тя затова Стела започна с нея, да. А това е нашия душ, който сам много си харесваме. Напишете ни отдолу в коментарите дали ви харесва нашия душ. На нас много. Абе, къпеме се с кеф. То нашата баня е голяма, но изведнъж започва да става тясна. А чакай, ние къде ще спим? Аз предлагаме и тука. Еми аз ти предлагам точно и така тука, обаче главите да са ни към вратата, не към туалетната. Има ли към? Така, аз си взех и покривка, разбира се, ние няма как да се излагаме пред нашите гости. Ма моля ти се. Не я изгладиха, ма е деса па чак такива екстри. Значи трябва да донесем още един стол, защото иначе къде ще седне Кристиан? Или аз ще седа тука на туалетната чиния и ще ям. Ами... Знаеш ли какво? Може да се къпем и да ядем едновременно. Абсолютно, да. Хем ще се къпем, хем ще ядем. Това ще е много яко, е тук, е така и си ядеш. И си ядеш, и си се къпеш, две в едно. Звънкаме сега на нашия приятел Кристиан, не той с машинките, а другия, който всъщност има канал Нецензурно. Да, Кристиан от Нецензурно. Ало. Ало, какво правиш? Ох, нищо, бех на работа, човек, и ще си
хора към нас, че направо умирам за съдът, но ще нали излизах. Аха. Какво правите? Ами, всъщност, здрасти, да. А ние ти се обаждаме с една молба по принцип, понеже снимаме един клип и искаме да те поканим малко да ни дойдеш на гост. Снимаме един нормален клип, седим в банята 24 часа, да почнем от там. Чакай, за нас това е нормално, нали? Може би трябваше да не му казваме, че снимаме в банята, че просто да го поканим на вечеря. Абе, идеята е всъщност да те поканим на вечеря. Да, гладен съм, бих дошъл да ям, да. Така ли? В смисъл, нямаш проблем, че е в банята до туалетната чиния, в смисъл, то пак ще е вкусно. Да, разбира се. Да, златен си, добре. Молбите не свършват до тук. Да, може да вземеш една кайма и някакъв сок или вода. Да, сега ще мина през магазина преди да дойда. Това е, дай пет. Еми, Кристиан току-що дойде, донесе ни тук продукти, цяла чанта, направо ще има да си хапваме. Кристиан, как се чувстваш в нашата баня, първо да те питам аз с тебе? Аз винаги съм ти казал, както я направих ти, че много ми харесва този стил. И аз бих живял тук, между другото. Пак да не говорим, че можеш, ще да ходиш по голяма, по малка нужда, всичко можеш да правиш. Всичко ти е на една ръка. Всичко е на една ръка, разбира. Не е на ръка, то е на пръст. Е, можеш да се изкъпеш, след това до туалетната отидеш, да си смиеш лицето, зъбите и да ядеш. Влезнеш ли в банята, няма излизане 24 часа. А, не. Да започвам аз да готвя, вие се настанявайте удобно. Искам да питам само какво ще кажеш тук, пералната, отгоре печката, харесва ли ти печката, какво ще кажеш? Много е стилно решението, като се съчетава бяло и черно, има хубаво. Нали? Аз има си къде да се сложи шапката, това е направо като закачалка. Стева почва да готви, спагети болонеза в банята, направо топ. Да! Значи, понеже това се случва, Стелчето ще седне на туалетната чиния, аз ще седна на стола, просто за всеки случай, така че чакай. За да не останеш без туалетна чиния. Аз съм по-слаб от Стела, аз ще седна на туалетната чиния. Ма ти си по... А между другото, Кристиан, за тези от вас, които не знаят, има канал Нецензурно, там качва предимно реакции на всякакви популярни песни, така че може да го последвате, ей тук отгоре ви изкочи току-що неговият канал, последвайте го. Тук горе на тавана. Ние даже с Тела два пъти вече участваме в реакция на песни. А другия път искам реакция, искам една суфра, искам спагети, пържени картофи. И сега другия път, като ни покани в банята да реагираме на... Не, във външната туалетна. Добре. Лошото е, че тази пара, която мирише страхотно, отива тук нагоре. И много ще се надяваме наистина прозорчето и вентилацията да вземат да ни измучат хубаво тия тук пари. Не за друго, просто ще спим тук. Виждате тук нашето рафче, душа отгоре, закачалката. Стел, че аз викам тук направо се живеем в едната стая, няма какво да се местиме повече да си по... Спагетите са ни готови, соса също е готов. Ето и шедьовър на Стела. Аз съм толкова гладен, след цялото това тук пренасане, голямото преселение на народите. Ти знаеш ли, ние лаптопа не си пренесохме? Ами, освен да те помолим още едно нещо. Ама наяш се, първо се наяш, после може да той в другата стая даже. Кристиане, как се чувстваш чак там? Чакаме те, чакаме те! Кристианчо, благодарим ти, че направи тази огромна жертва да отидеш от тук чак до спалнята заради нас. И до кухнята. И до кухнята! Добре, още веднъж благодарим ти, Кристиан, че дойде и ни спаси. Благодаря на тебе, ядохме реално, така че... Аз благодаря на вас, ядохме. Да. Кристиан сега си тръгва, ние тук ще трябва да доподредим. А мен ме чака доста работа, ще ми е доста чини. А вие напишете в коментарите, мирили сте чини, прозорци. Ето аз съм мия чини, помагам вкъщи, послушно дете съм. А знаеш какво се замислих току-що? Не. Ние как ще се изкъпаме? Душа, както видяхте, ни е тука. Съответно, тука става мокро, а ние тука ще спим. Навън вече е супер тъмно. Време е сега да сложа и чершафа. Хора, дано това видео да ви е интересно, ако е така, останете до края, за да видите какво предстои. И не забравяйте да давате палци нагоре, за да направим 30 000 лайка. Yeah! Аз се чувствам като в 5-звезден хотел, нищо, че ще спим без възглавници. Абе, направо си е супер да ви кажа. Лягаме, заспиваме. И я да видим сега дали ще можете да познаете в коментарите коя четка на кое. Черната на кое и зелената на кое. Имате 5 секунди да напишете. 5... 4 3 2 1
какви дълги секунди дадохме. Дълги секунди им дадохме, защото си ги обичаме нашите фенове и затова да имат малко повече време да ни отговорят и да ни напишат. Черната е моя, зелената е на моята любима Стела. Понеже се оказа, че ще ни бъде неудобно тук на масата да ни е лаптопа, слагаме и така. Ето така. Ми добре, хора, ще бъде наистина много странно. Лека нощ от нас. Добро утро на всички. Малекъв дълбок глас вада сутрин. Леле. Аз съм Юли Тонкин. Ей, TikTok, правете това, което обичате. Обичате. Поздрав за Васето, той много добре прави Юли Тонкин. Влагайте във вашите активи. Ще направя сега пържени филийки с яйца. Хапваме филийките, изглеждат супер вкусни. Часовете минаха, сега с Андрев ще доуправиме, след това аз най-накрая ще се изкъпа. И аз. И ако видеото ви е харесало и все още не сте се абонирали, се абонирайте, дайте палец нагоре, за да ги направим 30 000 лайка. И споделете видеото с ваши приятели, 24 часа вече минаха наистина, така че можем да излезем. Ние се обичаме! Обичайте се и вие! Мяу! Баци Сандев и Стела!